Светъл празник е настанал. Бог родил се днес. Честита Коледа! Тъмни сме друми тъпкали, дълбоки доли минали, дренови криваци чупили, до Ордена порти стигнахме на тези добри стопани. Славете и благославяйте, дружина! Сребро злато се ляо, че през порти преляо, да се ляо вред конили, поводя и поразини. Чари с очици, хамбари с пшеница, тавани с медовина. За да има до година до амина, кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Колко билки по гората, толкова здраве в тази къща. Пълна къща с симане, мили обичи да настане. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Пълна къща с челя, като облак каделя. Пълна пшара с тока, кошара като поле широка. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Колкото потоци в планината, толкова с агнета в стадата. Колкото капки в морето, толкова жито из полето. Звънче звънато, ладе коладеле, гнездо учинка коладеле, звънне било коладеле, ясно звънче коладеле, нае било коладеле, малка мома коладеле, звънче звънна коладеле, гнездо учинка коладеле. И ставаме с частица по-добри. Но дали така претегляме делата си чрез истинските стойности? Дали? По Коледа сме щедри и очите ни се спират там, където най-боли. Разбрали, не даряваме излишъци, а ценното за нас са жествен лив. По Коледа сме смели с мечтите си, с надеждите, изречени на глас, и вплели съкровеното в молитвите, докосваме божественото в нас. По Коледа, но нека след гирляндите остане малко светло от свеща, разпалваща и огъня на неразбраните и галещия зов на любовта. Скъпи гости, добре дошли на коледният благотворителен концерт на гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. На вечери... На вечерието сме на едни от най-съкровените
си – Коледа и Нова година. Свещеността на тези дни изпълва сърцата ни с магията на добротата, топлотата и хармонията в човешките взаимоотношения. Атмосферата на предпразничното вълнение е най-хубавото време за преосмисляне и равносметка на извървения дълъг път през отидащата година. Много трудности и препятствия преодоляхме, много успехи постигнахме. Повод за нашата гордост са благотворителните кампании и базари за подпомагане на наши съученици, които организирахме през годината. И днес разчитаме на вашите добри сърца, за да протегнем ръка на нуждаещите се от подкрепа. Осъзнаваме, че нашите начинания нямаше да бъдат успешно постигнати без вашата подкрепа, уважаеми съученици, учители, родители. Благодарим ви за усилията, съпричастието и достойния морален пример, с които ни дарявате. Това е Коледа. Време всеки да потърси изкратено доброто в себе си. Да си спомни, че въпреки трудностите, то съществува. Ние го носим в нас и сега е момента да го покажем. Сега е моментът и за първата песен от нашия концерт Merry Christmas Everyone! Това ще ви кажат Поли, Ерика, Милица, Симона, Силвена и Цвета Мария. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time of parties and celebration. Dancing all night long. Сега, нека посрещам на сцената Антония. Тя ще е заедно с танцът си Queen Bee. No.
За Йоана и изпълнението й на песента Sweater Weather. Но какво е празник без усмивки, без танци и забавление? Със следващото изпълнение сме сигурни, че ще ви заредим с много настроение и положителни емоции. Нека посрещам на сцената Стоян, който е спечелил златен медал на националният музикален конкурс Джико Илиев. Той ще ни свири произведението на Хюбер Жиро "От небето на Париж", Китка от популярни руски песни, както и произведението на Йохан Штраус "На хубавият син Дунав".
твоето сърце. Има два начина да живеете живота си. Единият е да смятате, че чудеса не съществуват, а другият да вярвате, че абсолютно всяко нещо е чудо. Ние вярваме както в чудесата, така и в добрите намерения. Вярваме също така, че няма човек, който няма да откликне, щом чуе SOS. Това е името и на следващата песен, което ще бъде в изпълнение на Деница. любовта си. За вярващия деня, в който ще се поклони на Бог. За болния лъч надежда, а за най-малките това е приказната нощ, в която дядо Коледа влиза през комина и оставя чудни подаръци по телхата. Смисълът на Коледа не е нито в материалното, нито в подаръците. Всъщност, смисълът на Коледа е в любовта
Нека за това сега чуем песента на Mariah Carey All I Want for Christmas Is You в изпълнение на Дарина, Здравко и Силвена. И сега щупим нашето тържество с изпълнението на вокалната група при ГПЧ Ромеро One и песента Shake Up Christmas.
little girl made a plain big wish for the world full of happiness, and beyond set aside, take it. Take it up the happiness. Wake it up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Take it up the happiness. Wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Christmas time. And things are miles away. A little boy made a wish that day, that the world will be okay. Yes, Santa Claus was here to say, I got dreams and I got love. I got my feet on the ground and a family about there. Sense of happiness, the best to the rest of the people of the east and the west. Maybe everyone's in a while, yeah. Even my grandma, I reach and a smile. It's the season of smile. It's so good to be freezing in style. Let me meet a girl one day. I want to spend some love this way. We can let our souls run free and sing it up with some happiness with me. Take out the happiness, wake it up, take out the happiness. Come on now, it's Christmas time. Take it up, take out the happiness, wake it up the happiness. Come on now, it's Christmas time. I know you're out there, I hear your reindeer, I see the snow where your Girl Scout been. I'm gonna show them so they will know them. Their love will grow and they'll live again. Take it up, take out the happiness. Wake it up the happiness. Come on now, it's Christmas time. Take it up, take out the happiness. Wake it up the happiness. Come on now, it's Christmas time. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Christmas time. Wake it up, shake out the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake it up, shake out the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Christmas time. Идва Коледа и си отива. Следва денят след Коледа. Това е името на пиесата, преведена от английски език от Мария Стоянова, която ще ни представят учениците от 11 клас Мария, Илияна, Дарина и Деница.
знае, че нямам и какво ли още да видим. Коледа трябва да подаръци. Лесно е. Лесно. Точно толкова, колкото и да се разбереш с Кристина. Защо говориш така? Защо си толкова груба? Не съм груба, бясна съм. Какво ви кара всички да харчат толкова много за един празник? Стига вече с принцът, не съм от вас. Хайде си гъде, имаме нужда от Коледа занимания, за настроение. Не взема всеки ден имам да го искаш, но никой не слуша такива неща повече. Стига, бе, Реси, какво си се размръгнала? Човек трябва да купува нещо в магазин за 1 лев, за да е щастлив. А това какво е? Щупено ли? Какво му е? Фалшиво е! То на мен ми изглежда така истина. Какво значение има? Човека се е постарал, оцени го. Нищо не разбира. Ясно. Здравейте! О, къде я намерих? На своя съвсет. На земята, когато си тръгнеш. Беше малко пръстки, с това, че те О, много сладки, съм цялата. Невероятно е. Чамачите не са истински на някой избере нещо специално за теб. Косата е толкова прекрасна. Аз ти стара Коледа от детство. И сте ми за Коледа история се изпълвам с вдъхновение. Тя Коледа е тази моленка изпълвам с вдъхновение. Детство. Моя да столква е да ме изпълвам. И това не е истинска Коледна история. Да, в крайна сметка, съобщението на Коледа е, материите се продават в дело. Това вече са дело. Някога мисли ли сте какво е било на Дева Мария? Родил се ангел и казал, че тя ще роди Божия син. Когато дошло време за раждане, Дева Мария и Йосиф трябва да отидат в Вифлеем. И понеже няма място за тях, трябва да прекарат нощта в Божия. И точно там бил роден Христос. Тогава ангели се били на овчари, за да им съобщат колко невероятно нещо се е случило. На това място бил роден Христос, Спасител. Бог дошъл на земята в човешка форма. Така казвам, наистина звучи. То наистина е. Можем да празнуваме Коледа без да разчитаме вечно с подаръци и партията. Замислите ли? Това казвам, май, не сте ме направи. Всяко време ми се струва, че сме прекалено заслепени от блестящите витрини по Коледа и от всичките подаръци и украси. Станали сме такива материалисти, че оставяме някакво си колие да определя как ще изкараме Коледа. Най-светлият семейен празник. Отделяме повече време за избор на подарък, отколкото с човека, с когото се прекараме тези дни. Затова тази Коледа, освен с нещо материално, зарадвайте своите близки и с вашето внимание, с вашата любов. И нека това не бъде само веднъж в годината или само по празници. Обичайте, мечтайте, създавайте, защото това ни прави хора. Това осмисля живота. И това ни кара да се чувстваме истински живи. Гости, сега бихме искали да поканим нашата директорка, госпожа Теодора Николова, да ни каже няколко думи и да ни каже каква е сумата събрана от днешния концерт. Уважаеми родители, скъпи колеги и ученици,
Аз бих искала преди всичко да изкажа своята и на целия екип благодарност за това, че тази вечер бяхте тук и че подкрепихте това тяхно начинание. Може би тук е момента да кажа, че идеята за този коледен концерт беше на нашите ученици и е посветен на техни съученици. А вие с вашето присъствие помогнахте това да се случи, да стане реалност. С техният талант, усилия и с ваша помощ тази вечер са събрана сумата от 641 лева. Благодаря. На вечерието на най-светлите празници от годината, аз искам да ви пожелая да сте здрави и да продължавате да търсите и да намирате вдъхновението навсякъде, във всичко около вас. И нека запазим този коледен дух за следващата година, за цялата следваща година. Да запазим и да съхраним вярата в светлите дни, нашите и тези на децата ни. Весела Коледа и щастлива нова година пожелавам!